Здравейте! Казвам се Елица Йовчева и съм театрален режисьор. Започнах да се занимавам с театър още когато бях на 18 години. Тогава учих в езиковата гимназия в Пазарджик и чух, че в младежкия дом, в младежкия театър, ръководен от Сашо Братоев, обявяват кастинг за главна роля. За котката Бела, мюзикъла се казваше Легенда за Котарака от Константин Павлов. И аз се явих на шега, а пък не на шега, ми дадоха ролята. И всъщност от тогава, с кратки прекъсвания, активно или не толкова, аз се занимавам с театрално изкуство. Завърших надфис Кръстю Сарафов, специалност режисура за драматичен театър при професор Пламен Марков. Понеже това ми се стори недостатъчно, реших да продължа и завърших магистратура по театрално изкуство, която изследвах как се създава театър в група, колаборативно. И какви са предизвикателствата в такъв тип създаване. В момента съм докторант в надфис и изследвам по какъв начин авторът на драматичния текст подхожда към създаването на своя текст. В каква степен това е съзнателен процес, на вдъхновение ли разчита или има и други механизми, които се задвижват. Всичко това ме доведе до тук, където съм в момента. Най-важният урок, който научих от целият този път, е, че хубавите неща стават бавно и трудно, с много откази. Повече врати се затварят, отколкото се отварят, но всичко това е един път нагоре, напред, стига човек да знае къде иска да стигне. В момента активно се занимавам с режисура, благодарение на всички тези усилия. Предстои ми да направя спектакъл за Гео Милев още този сезон. Една моя любима и много лична тема в театъра в Стара Загора, както и спектакъл на сцената на Драматичен театър Пловдив по пиесата Отблизо от Патрик Марбър. Занимавам се с авторски независими проекти, в които създавам текст заедно с актьорите и съм изключително благодарна на цялото това усилие, което съм положила. Затова бих призвала всички вас, ако театърът е път, който ви вълнува, който ви вдъхновява, подходете с търпение и много любов и нещата ще се получат. На добър час на всички!